Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахир-рахманир-рахим. В името на Аллах, всемилостивия, милосърдния. Днес ще се запознаем с урок номер 15 от втория раздел на учебника "Любимата ми религия". Начин на кланяне на петкратния намаз. В урок 11 и урок 12 научихме вътрешните и външните фарзове на намаза. Днес ще се научим как точно трябва да изпълняваме намаза. В урока ще покажем начина на изпълнение на фарза на обедния намаз. А за всички останали намази може да разгледате таблицата от учебника от страница 71 до страница 76. Както знаем от предишния урок, фарза на обедния намаз има 4 рекията и сега ще видим как точно се изпълняват те. След като сме изпълнили всички външни фарзове, заставаме прави, обърнати към посока къбле, с уважение и смирение пред Всевишния Аллах. Най-напред правим ниет, възнамерение, като може да кажем: правя ниет да се кланям фарза на обедния намаз. Някои хора предпочитат да казват ниета на турски или арабски език. Това не е проблем, достатъчно е да знаем какво точно казваме. След това правим ифтитах текбир. Вдигаме ръцете, както е показано съответно за мъжете и жените, и казваме Аллаху екбер. След това връзваме ръцете си, както е показано съответно за мъжете под пъпа, а за жените над гърдите, и започваме да четем дуата Субханеке. След дуата Субханеке казваме Елзу Бисмиллах и четем сура Фатиха. След сура Фатиха избираме една допълнителна сура, която да прочетем, например сура Фелек. Тук е важно да подчертаем, че допълнителната сура на първият рекиат трябва да бъде по-дълга или равна по дължина на сурата от вторият рекиат. Също така трябва сурата на първият рекиат да бъде преди сурата на вторият рекиат по подредба в Коран Керим. Например, ако изберем да четем сурите Фелек и Нас, трябва да знаем, че на първият рекиат трябва да прочетем сура Фелек, а на вторият сура Нас. Обратното е силно непрепоръчително. След прочитането на допълнителната сура правим рукю. Навеждаме се, както е показано, в поклон пред Аллах. Тук изричаме 3 пъти Субхана Раббиел Азим. След рукюто се изправяме и по време на изправянето казваме Семи Аллаху лимен хамидех. А след това стоим за кратко изправени, както е показано, и казваме Раббена лекел хамд. След това правим седжде, поклон до земята, както е показано. По време на седжде изричаме 3 пъти Субхана Раббиел А'ла. Изправяме се до седнало положение и след това повтаряме седждето още веднъж, като отново повтаряме 3 пъти Субхана Раббиел А'ла. И с това приключва първият рекиат. Важно е да припомним, че по време на седжде трябва челото, носа, ръцете, коленете и краката да са добре опрени на земята. След седждето се изправяме и започваме вторият рекиат. Вторият рекиат започва с Бисмиллахир-рахманир-рахим и четенето отново на сура Фатиха. Отново след сура Фатиха четем една допълнителна сура, например сура Нас. След допълнителната сура повтаряме рукюто, както на първият рекиат. След рукюто повтаряме седждето. А след седждето сядаме, както е показано. Когато седнем, четем дуата Еттехиято. С това приключва вторият рекиат. Третият рекиат започва отново с Бисмиллахир-рахманир-рахим и четене на сура Фатиха. Правим рукю, правим седжде и с това приключва третият рекиат. Изправяме се за последният, четвърти рекиат, на който за последен път с Бисмиллахир-рахманир-рахим четем сура Фатиха. Правим рукю, правим седжде
и след сеждето на четвъртия рекят сядаме както е показано. На четвъртият рекят четем дуите Еттехиято, Салли, Барик и Раббена. След като сме прочели тези дуи, даваме селям както е показано. Първо надясно, като казваме Еселяму алейкум ва рахметуллах, а след това и наляво и отново казваме Еселяму алейкум ва рахметуллах. С даването на селям намазът приключва. Сюннете след намаза да правим зикир и дуа. И сега да обобщим. Намазът започва с ниет и ифтитах текбир. На първият рекет четем Субханеке, Фатиха и допълнителна сура. Правим рукю, като казваме Субхана Раббиел Азим. Правим седжде, като казваме Субхана Раббиел Аля. След втория рекет сядаме и четем Еттехиято. На третия и четвъртия рекет четем само сура Фатиха. След четвъртият рекет сядаме и четем дуите Еттехиято, Салли, Барик и Раббена. Завършваме, като даваме селям с Еселяму алейкум ва рахметуллах. Първо надясно, а след това и наляво. Благодарим ви за вниманието. Очаквайте и урок номер 16. Еселяму алейкум ва рахметуллахи ва берекатух.